просто инициатива, така решихме да се направим зоокът в училище. Стигнаха децата до това заключение да си вземем да отгледаме пауни. Тъй като, нали, други животни на село има. Около училището имаме, нали, щъркели там, щъркало и гнезда. И намерихме яйцата, излюпехме ги в инкубатор. Обаче не всичко се получава така, както мисли човек в действителност. Нещата не потръгнаха. Едното пили, което се излюпи, беше с дефект, не можеше да стои на крачката си. И след така един период от 2-3 седмици почина. Но за да не... Те бяха 4 яйца, но двете не бяха явно годни и останаха двете, за да имат, нали, да не бъдат сами. Взимах от люпилната около 20 пиленца да бъдат заедно. И така с тези пиленца той живя дълго време с идеята да намерим мъжки пълн, но трудно се намира. И сега в последните, тук последния месец, когато пораснаха вече, се усеща, че и другите птици започнаха да го гонят, да не се чувства комфортно. И реших да се обаря на директора на зоокът. Те приеха при сърце да го подарим. Как се казва пълно всъщност, вече колко е голям? Еми, около 4 месеца, тинейджърска възраст. Как се здобихте с яйцата? Еми, купихме ги. Купих ги от това. От животинския пазар продават, нали? Така, любители има. Взимат се. Вече там се правят пазари, на каква цена това, и така. Децата, нали, сами обичат животните, сами някой път поемат инициативата. Например, преди 2 години гледам едно дете, хванало един щъркал, така го хванал, хванал му клюна и го води в училище. Като го погледнахме, той целият беше в паразити. И за продължение така на един месец го ликувахме, унищожихме паразити, те му даваха храна, яди, той се възстанови такъв и си живееше в съвсем спокоен, в свободно в двора на училище. И един след обяд го видели, когато излетял, дигнал се, направил няколко кръга на училище и се замина. След това имаше преди няколко години, направихме 2-3 платформи за щъркели. Монтирахме ги там със съдействието на енергото. Те дори лично спряха тока, нали, монтираха, отзоваха се на... Тъй, че ето децата хранилки се правят, хранят, всяко дете има любимец домашен в къщи. И тъй, тук наскоро, нали, дори кога беше преди един месец, като рисувахте котки ли беше там за Международния ден на домашния любимец. И все пак, нали, имат любов, така изпитват любов към животните. Новия екземпляр, не знам дали го кръстиха. Може би ще питам децата да му измислят някое име. Ще му сложим пръстен, както всички други птици при нас, така че ще могат да си го познават. В момента имаме 4 малки пълнчета на същата възраст. Все още не се различават дали са мъжки или женски. Те предполагат, че пълнчето е женско, така че ще видим, нали, ще си покажа с времето, когато вече влезе в по-възрялост. А иначе имаме над 12-13 пълна тук при нас отзад в волиерата. Те скоро ще бъдат преместени в по-топла къща. От 2 различни вида са индийски пълун и чернокрил пълун. Като има и разновидност, генетично изменение с бели цветове или такива, които са смесени с бяло, които се наричат арлекин. От кой вид е новото попълнение? Новото попълнение е индийски пълун. Мисля, че животното е много добре гледано, здраво, за възрастта си е в нормата, в така добро физическо състояние, така че радвам се на инициативата на децата, на господина, на госпожата, така че мисля, че това е много хубав начин да се така подтикне чувството за отговорност в децата, чувството за любов към природата, към живото.